Здравейте, аз съм Майя Костадинова, темите в предаването. Патриархът на Йерусалим благодари на Русия за атаките срещу ислямска държава в Сирия. В студиото негово високо преосвещенство Теодоси Атала Хана, митрополит на Йерусалим, и Мохта Буаси от Центъра за близко източни изследвания. Жените в политиката. Коя дама е най-харесвана за президент и коя е предпочитана за министър-председател? Ново изследване на Галоп Интернешнъл по поръчка на списание «Жената днес». Говори социологът Първан Симеонов. Премиерът Бойко Борисов ще поиска президента да наложи вето на текстовете от променение на 1 октомври от депутатите закон за военното разузнаване. Знаете, заради промените се налага да бъде сменен от поста Йордан Бакалов, тъй като не отговаря на новите изисквания. Да, аз го харесвам Бакалов и не виждам защо, като е военно разузнаването, да няма цивилен началник. Още повече, да, може би това е едно изключение от правилото, но той е бил вътрешен министър. Това е човек, който бил и в Комисия вътрешна сигурност в парламента. Си реч не е някой взет от улицата и сложен. Той, да, може да няма 10-те години или да не е бил в самите военни структури, но достатъчно грамотен човек и достатъчно добър, според мен, професионалист, за да се възползваме от неговите качества. Нямаме толкова много началници, на които да изпълняват такава длъжност. И ще изчакам да видя дали е подал оставка, ще го покана, ще го видя и ще разговарям. Предизборната кампания е в разгара си. Българите приемаме все по-сериозно жените в политиката, твърди последното проучване на Gallup International Balkan, проведено по поръчка на списание «Жената днес». За какви постове обаче дамите са най-подходящи и кои са лидерите сред нежната половинка в политиката? Изпълнителният директор на Gallup при нас, Първан Симеонов. Здравейте. Здравейте. Дайте да уточним сега. Решихте да погледнете към това, за какво ставаме ние жените? По-специално тези, които се занимават с политика. Защо точно сега, в навечерието на изборите? Нямаме съмнение в способностите на дамите. Още повече, че вие виждате, че едни от основните публични фигури в България в последните години са дами. А защо? Ми се струва, че има нещо като пълзяща феминизация. Даже си бях позволил веднъж да го спомена. Тогава се шегуваха, но шегата се оказа съвсем вярна. Те стават все повече и повече. По много причини. Първо, защото част от тях заемат постове, които не предполагат участие в злободневния политически дебат. Mm-hmm. Второ, част от тях, много не прозвучи сексистки, но така типично по-женски, стоят далече от скандалите, излъчват едно спокойствие. Трето, защото по дефиниция, ако се замислите за образа на корумпирания политик у нас, все мъже си представят. Някакси жените, които влязоха като едно ново поколение в политиката, по-трудно се вписват в това. Отделно от това имаме примери за успели жени на международната сцена. Доста такива примери стават, а пък знаете, че международната сцена обикновено прави така, че всякакви други недостатъци, ако ги има, стават все по-малко видими. Изреждам няколко причини, които ме карат да мисля, че си струва вглеждането в ролята на жените в обществения живот. Дайте да видим какво постигна вашето изследване и какво показва всъщност. Това е едно изследване за 70-та годишния на списание «Жената днес» и точно за това е обоснован интереса към мястото на жените в обществото ни. Освен за политика, питахме и за семейство, питахме и за доходи, ще питаме и за работната сфера. Ние и в идната седмица ще продължаваме да пускаме данни от това изследване. А списание «Жената днес» и Gallup International правят това на всеки, кажи речи, 5 години, така че това продължава една стара традиция. Имената, които извадихте обаче, са свързани с жени, които предимно гравитират към ГЕРБ, така че остана едно впечатление, че сякаш е поръчано изследването от ГЕРБ, а не от «Жената днес». Вижте, ние избрахме три жени, които имат безспорно успешна политическа кариера и около които ще има продължение по всичко личи. И така в един полушеговит стил ние попитахме за част от модните мълви и за част от съвсем реалистичните хипотези. Дайте сега да видим. Като модни мълви, знаете, много има, но някакси господин Борисов трудно би взел всички постове в страната. Той не може да бъде и президент, и министър-председател. Та ние пробвахме да видим дали хората биха възприели Йорданка Фандъкова като министър-председател, защото доста добре възприемат. 43 на 100 казват да, реалистична хипотеза, 53 на 100 казват не, но това 43 на 100 не е никак лошо. Какво да кажем за Ирина Бокова? Съвсем реалистично възприемат нещата.
В нейния случай близо половината казват да, това е реалистична хипотеза. Това въпрос за Ирина Бокова на какъв пост? Генерален секретар на ООН. 69 на 100 вярват на премиера Борисов, която той преди време каза, че тя ще бъде българския кандидат, и 64 на 100 смятат, че това би било добре за България. Тоест, пред Ирина Бокова има една, така да кажа, от гледна точка на общественото съзнание, безпроблемна перспектива. Защо да не се оказва, че пак каквото каже Борисов, това се случва общо взето и хората го приемат много по-лесно. Тук въпросът е, че Борисов казва различни неща и понякога хората, така, които гледат с добро око на една фигура като Бокова, явно очакват с добро око на нея да погледнат и политиците, защото в България в момента има така известно брожение на теми, кой точно ще е българският кандидат за поста. Така, очевидно, президента в Съединените щати може да казва, да, че ще е дама, но не уточни коя. И той се е вписал в контекста на изследването. Да кажа само, че Кристалина Георгиева вероятно ще е пък кандидат на именно от президента, но още не е ясно. Нямаме българска кандидатура. Това, което до сега сме чули из устата на премиера Борисов и из устата на външния министър Митов, е свързано до този момент било с Бокова. И очевидно обществото приема добре тази перспектива. 64 на 100 казват това е добре за България, срещу около една пета, които казват не е добре за България. Това е добър резултат. Между другото, попитахме и за Румяна Бъчварова, президента, една наистина модна молва. Провокативен въпрос, без съмнение. Хората като че ли не са свикнали да мислят за президента като за жена все още. Тоест тук се оглеждат и някакви обществени стереотипи до някъде. Затова и там ентусиазма изглежда по-умерен. 13 на 100 казват да, това е реалистична перспектива. И около 20 на 100, 22 на 100 казват да, това би било добре за България. Но ако тази кандидатура се развие, тя също стъпва на една сериозна база, която база вероятно се формира и от това, че хората възприемат не зле работата на Румяна Бъчварова на сегашния пост. Така ли, какви са последните изследвания, които имате? Румяна Бъчварова е един от одобряваните. Румяна Бъчварова е един от одобряваните министри. Най-малкото тя до този момент не се е свързвала с някакви сериозни скандали. А знаете, че на този пост обикновено скандалите действат. Аз няма да забравя, когато Цветан Цветанов се беше превърнал в по-рейтингова фигура от министър-председателя Бойко Борисов. И как само за един месец, когато стана този скандал, прослут скандал с апартаментите, доверието в него пое с 14 пункта надолу. Тоест, мястото на вътрешния министър е доста ветровито. Тук трябва да направя едни задължителни уточнения като изследовател. Когато ние говорим за рейтинги, те обикновено не казват много за това кой как си върши работата. Те казват за това кой най-добре я комуникира. Даже често, който върши черната работа, така необходимата черна работа, губи рейтинг. А който умее да приказва харизматично, печели рейтинг. Някакси Бъчварова, нали, оттам почнахме да затворим скобата, се удържа между двете крайности в момента. Да отбележим само, че Румяна Бъчварова е ваш колега, все пак социолог, така че може би сте леко снисходителни към резултатите, които сте показали. Уважителни сме. Или просто госпожа Бъчварова умее да комуникира много по-добре от останалите. Но, и за това не се приема отрицателно. Ако говорим за комуникация, пак да не започваме да изреждаме женските имена, успешните женски имена в политиката ни в момента, те са страшно много. Замислете се. Няма да изреждам, за да не изтърва някое, но... За еврокомисаря Кристалина Георгиева не казаха обаче. Какво показаха вашето изследване? Еврокомисаря Кристалина Георгиева обикновено в нашите месечни и ежемесечни изследвания, като рейтинг изглежда доста добре, винаги я слагат начело на своеобразните класации, които ние настояваме, че не са класации. Защо не са класации? Защото различни са различните публични длъжности. Едно е да си еврокомисар, да си отстранен от тукашния дебат, да излъчваш обаянието на прословутата чужбина. Това работи много в българския контекст. И най-важното е да не участваш в тукашните кални битки. Ти получаваш естествен бонус. Винаги такъв естествен бонус в тези рейтинги получават хората, които са отгоре и отстрани на дебата. Президент, вице-президент, омбудсман, еврокомисар. Но без никакво съмнение, Кристалина Георгиева е един от успешните примери за жени в българската политика. Пробвахте ли за генерален секретар на ООН? Не, защото до този момент ние познаваме една единствена кандидатура в лицето на госпожа Бокова. Честно казано, ние все пак гледахме да стъпим в политиката, но съвсем меко. Не да натърсваме на политика в това изследване, защото то трябваше да провери и мястото на жените в редица други сфери в българското общество. Пък и съгласете се, че ако почнем с госпожа Кунева, госпожа Цачева, госпожа Попова, госпожа Павлова, госпожа Бъчварова, госпожа Георгиева, госпожа Бокова, ще изтърва някого, госпожа Фандъкова, разбира се. Доста примери имаме, но все пак, особено в предизборно време, трябва да спазваме и някаква хигиена. Едно на ръка. И второ, когато си говорим за жените в обществото ни, далеч не само политиката е сферата, в която трябва да се интересуваме от тях, нали така? Наблегнали сте на нея, затова ви питаме за нея. Какви други мълви успяхте да проверите? И слухове. Знаете ли, в България има слух, че
Ние сме вечно недоволни, много мрънкаме от начина, по който живеем. А, слух. И изследването... Ние наистина ли мислите, че слух само слух? Слух се оказа. Така ли, изследването показва съвсем реалистични параметри, в които хората мислят желание от тях доход. Вярно, те звучат реалистично в София, няма звучат толкова реалистично в Северо-Западна България, например, или в, знам ли, в Юго-Источна. Но като сумирахме данните, се оказа, че 1351 лева, това е обобщеното число на онзи доход, който би накарал хората да кажат, че живеят добре. Уточнете се обаче, 1351 лева, личен, но на месечен човек. Доход. Личен на месечен човек. Доход, да. Личен от домакинството. Доход. Да. Това означава... Страшно много пари. Не само за Североизточна България, предполагам, че и в София има хора, може да кажа, чрез поезд толкова на месец. Само че знаете ли, когато накараш хората да влязат в мечтателна ситуация, те не се размечтаха особено много. Нямаше колосални числа. Онези, които получаваха до 250, казваха нещо като с 500 лева отгоре. Онези, които получаваха 1000, казваха също нещо като с 500 лева отгоре. Та се замислихме, ако въпросът е за едни 500 лева отгоре, хоризонта не е толкова далеч. Разбира се, ако тези 500 лева отгоре дойдат, ще си искат още едни 500. През цялото време говоря с усмивка. Сама разбирате, че проблемите са доста тежки. Mm-hmm. При все това изследването се опита да тества тези важни теми именно с усмивка. Да ги тества от тяхната любопитна, ако щете, куриозна страна, защото това е по-скоро едно любопитно допитване. Но тема като тази, както и темите, които също засегнахме в изследването, свързани с усещания за семейството, масови възприятия за децата, представи за старост и младост и така нататък. Е, много всички тези теми, да всички тези теми искат, всички тези теми искат задълбочаване и ние ще направим това задълбочаване в едните месеци и години. Като си говорим за младост и старост, обобщихме данните, оказа се, че за една жена се възприема, че 39 годишната възраст е възрастта, в която свършва младостта. 64 години е възрастта, от която започва старостта. Мъжете са малко. През останалото време обаче, за каква се води жената? Между 39 и 60. Да помислим и вероятно това е някаква златна среда в живота. Средната възраст. Средната... Добре, при мъжете? А при мъжете, да мъжете са облагодетелствени, имат 3 години резерв младост. Това означава, че на 42 някакси тя свършва, на 66 започва старостта. Пак са привилегировани. Това за сведение на авторите на прословутата пенсионна реформа може да послужи. Тук трябва да се кажа две неща. Естествено, надяваме се, че продължителността на живота ще расте, а с него и границите на младостта. И второ, разбира се, всеки от нас иска да избута старостта във времето и колкото по-възрастен става, толкова повече отдалечава в представите си старостта и продължава младостта. Когато попитаме 18 годишните, те ще ни кажат, че и на 33-36 някой вече е свършил младостта. А когато попитаме 66 годишните, можете да видите в техните отговори, че дори до 42-45 хората още са млади. Тоест, едните си мислят, че младостта свършва скоро, а другите си спомнят за доста по-големи периоди от своя живот, като за младост. В това има нещо хубаво, то е, че жизнените активните години се продължават. В това има и нещо лошо, да го наречем отново с усмивка, порастване с нежелание или бавно порастване. Знаете, всички тия теми, свързани с късното напускане на родителския дом, с младежката безработица. Все още ли е така обаче? Все още ли по-късно напускаме дома на родителите? О, да, и даже бих казал, че... То това не е присъщо само за нашето общество. Наскоро преди половин година правихме едно изключително любопитно младежко изследване под научното ръководство на професор Петър Емил Митев и доцент Ика Ковачева. Трябва да ви кажа, че това изследване е много интересно от тази гледна точка. Той казваше, младите хора не са home leavers, са home stayers. Нали, да го кажем така с терминологията на професор Петър Емил Митев. Ако какво показаха? Да, искам ако да ми кажете. Ако позволите, това изследване показва, че в един и същи момент расте и привързаността към родителския дом, родителско тяло и желанието за независимост и еманципация, свързано с по-модерния, по-забързания начин на живот. Но, ако позволите, препоръка би могло да се покани самия професор Петър Мюмитък, който по несравним начин би могъл да представи. Но все пак е интересно да разберем и друго. Кажете ми от младите хора, които сега започват работа, 20 годишни, предполагам, имате и такива изследвания. Каква част от тях приемат доход от 1351 лева като достатъчен? Те не искат ли повече? 1351 лева се възприема като, пак казвам, като осреднен доход. Много е трудно да сравним младежите, които започват тук. За тях колко са достатъчно? Тук перспективата си. Нека не влизаме в конкретика, но тези диапазони изглеждат напълно достатъчни дори и за тях, защото вижте, все пак за един човек, който тепърва започва професионалното си развитие,
Ние виждаме това, с което започнах. Не виждаме алчност, не виждаме пристрастяване към материалното. Виждаме едни много умерени и много разумни параметри, в които разсъждават хората. В същото време, пак да подчертая, крещящите регионални различия правят така, защото всяко обобщаване по възрастови групи или по, или пък по тип населено място, всъщност трябва да се кръстоса с едно обобщаване по регион в страната. Дори само различията между Северна и Южна България са огромни. Инвестициите в Южна България са пъти по-големи от тези в Северна България. Качеството на живот в една Силистра, например, е пъти по-ниско от качеството на живот в София. А когато говорим за качество на живот, ние трябва да гледаме качеството на услугите, достъпа до благосостояние, не само конкретните материални измерители като доход. Така че въпросът става доста сложен, още повече, че различията в регионите са и проблем на прословутата демографска катастрофа. Ние за нея разсъждаваме много количествено, но все по-рядко качествено. Все по-рядко разсъждаваме за нея като проблеми на пазара на труда, а все по-рядко разсъждаваме за нея териториално, като различен достъп до благосостояние, защото все пак територията трябва да се развива хармонично. В противен случай, виждате, всички си говорим напоследък за задръстванията по пътищата. Те не са проблем на пътищата, само тия задръствания. Те са проблем, ако се замислите, и на свръхконцентрацията на населението в няколко големи града. Тази свръхконцентрация на населението в няколко големи града е проблем на икономиката. Ще заговорихте за демографския срив, една от теориите, че той може да бъде преборен с мигранти и мигранти, които да бъдат заселени по места. Ваши колеги направиха изследване, което показва обаче, че не приемаме добре и не гледаме добре на мигрантите. Ние също имаме своите данни, които ще намерят място в нашия годишник. Съвсем скоро вече тя годината, приключва, годината да. Върви към своя какво край. Какво показват? Същите ли са данните ви? Бих се въздържал от коментар на този етап, защото все пак искам да ги запазя за малко по-нататък, когато те ще станат достояние на всички медии. Но да, без съмнение, българите се боят от новото, от неизвестното, от чуждото. А те не възприемат имигрантите като шанс за пазара на труда или шанс у нас да се заселят млади семейства за деца. Впрочем, няма особено крайни нагласи, но има страх, който е нормален. А в голяма част от случаите този страх е страх от дейността на собствените институции. Страх от това, че те не знаят понякога какво правят, а не толкова страх от чуждото. Ние сме обнародвали тези данни още преди 2 години, когато започна бежанската криза, и тогава се виждаше, че страхове има, но крайности няма, което е хубавото. Вярвам, че и новото изследване, което предстои да излезе по тази тема, което ще направим, ще покаже същите тенденции. Добре, да говорихме за демографския срив. Кажете ни за семействата. Как приема ли се в момента съвместното съжителство като нещо нормално от все повече хора? Или по-скоро все още територия, в която... Явно да. Помолихме хората да се определят спрямо едно твърдение, което звучи провокативно до някъде крайно. А колкото крайно, някой мога да го сприема толкова и като банално в интерес на истината. То звучи горе-долу така. В наши дни семейство без брак с 2 или повече деца е нещо нормално. Под нормално, сама разбирате, може да се има предвид и разпространено, констатация, и приемливо, оценка. А което и от двете да е, този дял от 80% изглежда доста солидно. Този дял, както се сеща, е много по-висок при младите, значително по-нисък при най-възрастните, но пак преобладаващ. Или, айде да не казвам, преобладаващ, са на кантар при тези над 65 годишна възраст. Това на практика означава, че брак като формална институция е подложен много силна преоценка. Много силна. И вероятно това е тенденция, заимствана от други общества в нашия свят. И вероятно това е тенденция, която ще се задълбочава. Тя се следва и от това, че все пак това беше и узаконено. И вероятно ние ще виждаме и занапред някакси разлика между семейство и брак в хорските представи. Тествахме и отношението към това да имаш деца. То обаче остава непокътнато, поне на този етап, макар че вероятно и това ще се преосмисля. 86% от хората отговарят да на едно изключително крайно твърдение. Живота няма смисъл, ако нямаш деца. Това е изключително крайно твърдение, което дори обесценява смисъл на собствения живот в името на възпроизводството. Казвам го нарочно също крайно. Което говори нещо обаче за народопсихологията ни. Говори за това, че децата се приемат като аксиоматична, като нещо аксиоматично, като безусловна ценност, като императив дори. И говори за това, че брака може да се преосмисля, но децата не се. Да. Добре, благодаря ви. Интересни данни представихте. Предполагам, че следващата седмица продължавате с изнасянето.
Искам само да обобщим, кога е направено проучването и всъщност проучването по какъв начин. Проучването е поръчено и финансирано от списание «Жената днес», проведено от Gallup International Balkan. То е проведено в средата на септември. Първата негова вълна е проведена в средата на септември. Всеки може да види точните дати. Да, по какъв в момента метод, не мога да си ги възстановя. Те са на сайта gallup.international.bg. Струва ми се, че е проведено между 11 и 17 септември. Методът е полустандартизирано интервю лице в лице сред 1002 респонденти в цялата страна. Втората вълна е проведена между 1 и 3 октомври. Тя е сред 1002 души и това е телефонен сондаж. Достатъчно представителен, между другото, също така. Двете вълни на изследването създадоха и още доста данни, които ще представляват любопитство. Помислете само връзки на работното място, алтернативна сексуалност, отношение към изневерата, всичко това другата седмица. Благодаря ви много. Имаме предавания, които ще ги отразят. Сигурна съм в това. А иначе, митрополитът на Йерусалим в денят на живо. Как съжителстват различните религии в космополитната столица? Има ли страх от ислямска държава? Останете с нас. Интересен разговор започва след минута.